Един от основните и все още нерешени проблеми в българските национални и природни паркове е въпросът с отпадъците. Поради липса на отработена система за тяхното събиране и извозване, броят на незаконните сметища в защитените територии през последните години непрекъснато нараства. Обикновено сметищата се намират около хижи, дерета и труднодостъпни заслони, като в голяма част от случаите отпадъците са натрупани от самото построяване на хижата. Според Закона за защитените територии в националните паркове е забранено замърсяването на водите и терените с битови, промишлени и други отпадъци. Отговорно за тяхното управление носят хижарите, но поради липса на път те нямат възможност и средства за извозването им до най-близкото населено място. За сега съществуващите планове за управление все още не са успели да разрешат този проблем. И ако една хижа има организирана система за извозване на отпадъци, то това става благодарение на добрата воля и сътрудничеството между хижарите, местното туристическо дружество и общината. За съжаление, практиката показва, че тези случаи са единични. През 1995 година стартира кампания на екологично сдружение за земята за почистването на природните и национални паркове в България. През 2000 година за земята организира почистване в Национален парк Рила. Събраните отпадъци са били приблизително 3 тона. От сметището на заслоните Орлово гнездо и Страшно езеро са били изнесени над 700 кг отпадъци. През 2001 година е почистено крайбрежието на парк Странджа край Синеморец и Резово. Букукът е няколко тона пластмаса, мазут, корабни въжета, стъклени бутилки. Миналата година в Централен Балкан са събрани над 6 тона отпадъци с помощта на над 120 човека. В момента няма никаква официална статистика за броя на незаконните сметища и къде се намират. За сега няма изгледи за организирането на система за събиране и извозване на отпадъци.